Следващата ни спирка е Париж, където е Петя Желева. Здравей, Петя! Здравей, Марина! Мерките при вас също се разхлабват, макар и да не се случва по начина, по който се случва в България. Няма да пиете кафе на открито. Какво обаче се случва? От кога? Всъщност Франция се подготвя за постепенно отменяне на карантината. Това официално ще започне да се случва след 11 май и страховете в тази връзка са много. Как и по какви начини най-успешно да се случи това? Нека кажа, че преди няколко дни Франция реши да удължи извънредното здравно положение до 24 юли, с още 2 месеца и половина, което обаче не означава удължаване на карантината. Просто в страната ще продължи да се бди, да се следи за спазване на доста голяма част от мерките и ще се преценява кои от тях да бъдат разхлабвани или не, в зависимост от актуалната ситуация. До дни властите ще представят и така наречената цветна карта. Нека обясня какво означава това. Това е една карта на отделните региони в страната, които ще бъдат декорирани в отделни цветове, червено, жълто или зелено, в съответствие с това, доколко засегнат от коронавируса продължава да бъде даденият район. Разбира се, в червено ще бъдат декорирани продължаващите да бъдат най-засегнати области в страната. И сега към една полезна информация, която ще касае и много български граждани, които може би са предвидели или по някакъв начин трябва да пътуват до страната. Преди няколко дни беше обявено, че след въвеждане на карантината, т.е. след 11 май, всеки, който желае да посети по различен повод страната, всеки чужденец или френски гражданин, ще трябва задължително да остане тук под 14-дневна карантина. Сега обаче се разбра, че това няма да се случи и още повече, че няма да бъдат подлагани на карантина граждани, които идват от европейски държави. И все пак това решение ще се разглежда и през следващите дни, така че ще бъде прецизирано в следващите дни. Сега ми се иска да засегнем една тема, която вълнува много хора в цяла Европа, много родители. За отварянето на училищата във Франция поетапно ще бъдат отворени много детски градини и учебни заведения след 11 май. Учебните занятия няма да бъдат задължителни, т.е. само за родителите, които желаят това да се случи. Едно изследване тук обаче разбуни духовете, смея да кажа. Всъщност няколко подобни изследвания в подкрепа на това, защо може би е добре да се вземе решение да пуснем детето си на училище. Ще ви разкажа накратко историята. През месец февруари британски гражданин от Сингапур акостира в популярен френски ски курорт за ски ваканция. Болен от коронавирус, там той заразява 12-13 души, сред които и 9-годишно момченце. Това дете продължава да упражнява своите уроци по ски през следващите 2 седмици и е в контакт с 172 и ученици, и учители. И не заразява с вируса нито един от всички хора, с които е имало контакт. Това е едно изследване на Френската агенция за публично здраве, която е пряко подчинена на Министерството на здравеопазването. Автор е доктор Костас Данис, с който успяхме да разговаряме. Предлагам ви сега да видите част от разказа на доктора пред нас. Концентрацията на вируса в кръвта при момчето беше много ниска и вече знаехме, че децата имат много по-малка склонност да развият сериозно заболяването. Проявата на коронавируса при тях е доста мека. Често боледуването протича с трудно забележими симптоми. Динамиката на преносимост на вируса при децата е тотално различна с тази при възрастните. Това не ги прави основен фактор за разпространение на заболяването. Уточнявам, че това важи за коронавируса, защото децата са доста сериозен преносител на други заразни болести, като обикновения грип, например. По тази причина се стига до грипни ваканции, защото обикновено наблюдаваме рязък спад в разпространението на грипа, когато училищата затворят. Но в случая с коронавируса важи точно обратното. До каква степен можем да бъдем сигурни, че децата не са съществен преносител на COVID-19? До голяма степен, поне от това, което виждаме до момента. Няма никакви сериозни разпространения на заразата в училищата. Нито в страни, в които учебните заведения затвориха сравнително рано, нито в държави, в които училищата останаха дълго време отворени. Колеги в Австралия направиха проучване. Откриха 18 случая на коронавирус в 15 училища. Сред контактните с тези 18 деца е имало 700 техни съученици и 120 учители, като е нямал нито един заразен възрастен и само двама учители.
ученици. Така че може да кажем, нямаме никакви огнища на заразата в училищата, поне до тяхното затваряне. В някои страни, като Република Корея и Исландия, здравните власти направиха страшно много тестове, след които стана ясно, че скоростта на разпространение на заразата сред възрастните е много по-висока, отколкото тази при децата. И докато мерките за социално дистанциране имат добър ефект, то нещата не стоят така, когато говорим за затваряне на училищата. Въпрос, който ще се дискутира и тук в България, тепърва за това безопасно ли е, трябва ли и кога да бъдат отворени детските градини и училищата, да видим как ще се развият нещата и при вас и при нас. Петя, ако решат да преразгледат решението си или по-скоро да оставят решението си да прекараме 14 дни под карантина, ако дойдем в Париж, да знаеш, че ще ти дойда на гости. Аз нямам нищо против 14 дни да остана там. Останете с нас.